Четвъртото поредно издание на Румъния Бая 500 и тази година стартира от Бузало. Стартовия списък включи над 50 състезателни машини, разпределени в няколко класа. И тази година успяхме да се насладим на добре подготвени машини и вече достатъчно опитни екипажи от Израел, Чехия, Италия, Румъния и България. Ние сме в Румъния на Бая 500. Какви са правилата? Каква е програмата за днес и за утре? Да, така е. Новото име е Румъния Баха. Всички тук са като мои деца, които вече са големи и могат да представляват румънския рали спорт. Ето защо решихме името да е Румънска Баха. Сега протича технически преглед. Екипът, който се грижи за това, е клуб Дачия. Те представляват Бузао. Те отговарят за това на моите състезания, защото са големи приятели с властта. Не е нормално на тези състезания да се използват хора от същото място, но мисля, че това е в полза в момента. Техническата комисия днес се извършва в рамките на 3 часа, след което на затвореното трасе ще се проведе пролога на състезанието, специалния етап в гора Калнаули. Колко километра ще бъде пролога? 6 километра. Цялото състезание е 553 км. Колко пилота се включват тази година? Тази година имаме 65 участника. 40 при джиповите, 15 УТВ-та, плюс мотори и ятерата. Това повече ли е от преди 2 години, когато бях тук? Да, много, много повече. И в това издание имаме българско присъствие. 4 екипажа с УТВ машини и 2 при джиповете. Родните ни състезатели вече имат достатъчно опит и умения не само от състезания в нашата страна. Някои от тях вече веднъж са били тук. Настроението е уникално, много добре се чувстваме, чакаме пролога, чакам си навигатора всеки момент ще дойде да мине техническия преглед. С нова машина сме, ще я тестваме утре, първото представяне с нея. И се надяваме да е всичко окей, да нямаме аварии, ще даваме много газ и така. Участието на Красимир Колев през 2017 година бе с пилот Николай Гочев, който има извоювани титлите Европейски шампион и Източноевропейски шампион. Две поредни години. През 2017 година екипажа спечели над преварата тук, Бая 500. Тази година Колев навигира на Еди Багдасарян, за който това е трето участие след дългата пауза през този състезателен сезон. Интересът към това състезание е голям и присъствието на някои участници прави впечатление. Пилоти, които са се включвали в редица сериозни състезания вече. Ние сме тук в Румъния, Бая 500, точно преди състезанието. Ти за първи път ли си тук? Да, за първи път съм тук. Харесвам Румъния и според мен това е добро място за точно такова състезание. Ако се нуждаеш от подготовка за Дакар, можеш да го направиш тук, въпреки че там километрите са много повече. Но състезанието тук е добър начин да тестваш уменията си и колата, защото няма друго такова състезание. Дори и това в Унгария не се кара толкова много километри за един ден. Това е колата ми, Ford Ranger, подготвена за Северна Африка. Подготовката е добра и за Португалия. 5-литров е мотора от Mustang V8. Аз харесвам американския звук. Пролога през първия ден не е за записване на времена, за да се определят позициите за адвенчъра в съботния ден. Надпреварата е изключително тежка и се изискват редица качества, за да се изкара цялото състезание. 530 състезателни километра на един дъх. Я не знал, че това е то баб. Аз не знаех какво всъщност е румънската Баха 500, но вече зная. Голяма дистанция, различни пътища, имаше много трева днес, много сложна навигация. Много, много ми хареса. Благодаря на организаторите, че са направили толкова хубаво състезание. Какво трябва да притежава един пилот и навигатор, за да успее да мине тази цялата дистанция и да финишира като победител, като теб? Трябва да се договори с този горе. Той и всичко вижда. Навигатора е изключително важно да се справя безупречно с навигирането, за да се поддържа високата скорост и да се правят възможно най-малко грешки. Да, много труден ден. Трасето много ни хареса. Навигацията беше много трудна, трасето беше много хубаво. В навигацията направих две грешки, но това не беше проблем. Да ми
Грешките в родбука ли бяха или заради нещо друго? На родбука пишеше мости, гуми, след който трябваше да завием. Обикаляхме да търсим, но гуми нямаше. Ние загубихме 50 минути в търсене и това беше мистерия. В ранния следобед, втори след екипажа Мирослав Заплетал и Марек Сикора, пристигнаха Цанко Цанков и Зорница Тодорова, които получиха наказание и останаха на трето място. Това е едно много дълго и тежко състезание, тъй като се минават 560 км за един ден. Трасето е бързо, но има и доста технични участъци. На места с много трудна навигация, което лично мен ме прави щастлива, тъй като за мен това е предизвикателството като навигатор. Цанко естествено е много добър пилот и се справя отлично с скоростните отсечки, с техничните участъци също. Емоциите със сигурност ще останат незабравими за включили се и това преживяване няма да бъде забравено дълго време. Целият тим се забавлявахме много докато бяхме тук. Предпоръчваме на всички да дойдат тук, за да станат част от това състезание следващата година. Ние сме много щастливи, че бяхме тук. Румъния много ни хареса. Надяваме се да бъдем тук и следващата година. Как беше днес? Много труден трак, много кал. За техниката беше много тежко това и много тежка навигация и трябваше да караме без да спираме. Много зрелище, здраво настъпване на гъста и със сигурност неописуеми преживявания за всички участници. Защото Бая 500 е истински адвенчър, който изисква много точна мисъл, опазване на машината от старта до финала и никакъв компромис за допускане на грешки. Защото общо 530-те състезателни километри трябва да бъдат изминати на един дъх. Подробностите за надпреварата Бая 500 в Румъния очаквайте съвсем скоро в програмата на Хоби ТВ.